Я покажи там. Служи играчките, Коси. Не играчките, Даските ли? колите. Уйти. Кой е този? Микака. Не. Там на картинката. Кола. Коя е тая кола? Кои? Макуин? Да. А тази коя е? Узи. Таки. Сакай друго. Още едно. Реси Матю. Ге. Тати Матю. Ге той. Къде е паднал сигурно? Не знам. Той е тук. Ето го къде е. Той тук е. Тук е той. Паснат. Които матито. Сакай так. Закачи ли ги, Коси? Да. Не сакай. Не. Кой е този, който пада? Узи. Луиджи. Да. Ето го, Дидо. Гуидо. Да, това Узи. Сак. Браво! Сак, ето го.